Coffee Maker с помощта на Raspberry Pi, Arduino и Home Control. Ето каква е машината, която е свързана с две жички, камереленце, което е управлявано от Arduino. А Arduino от твоя страна е свързано с Raspberry Pi, който има сървър. А ето това през Web интерфейс е контролния панел на сървъра. От тук сега има бутон Coffee Maker. Натискаме го и чакаме. Ето и платката Raspberry Pi. И машината почва. Така. Може да видим как долу. Каквето долу се прави. И така. Това беше от мене. Internet of Things. Coffee Maker.